Лято е и всички си мислим за плаж, планина, почивка и въобще не мислим за работа или за уроци. Но винаги убедена съм, че в всяко едно съзнание лекичко има едно червече, което гложди и си казва: ох, аз дали ще забравя, аз ще забравя това, което съм научил, ако не направя абсолютно нищо през това лято. Спокойно, затова съм тук. Ще ви дам 5 лесни стъпки, с които да поддържате немския си през лятото и на есен да се чувствате все едно никога не сте спирали уроци и сте най-добрите. Готови ли сте? Los geht's! Стъпка номер 1. Гледайте филми и сериали на немски език. В YouTube има доста такива и вече YouTube всъщност има тази опция да разпознава езика и да прави автоматични субтитри на немски език. В HBO и в Netflix, дори повече в Netflix, съвсем спокойно ще намерите сериали и филми немски и може да си сложите субтитрите, които ще ви вършат работа. Може и на английски да сложите субтитри или на немски да ви помага. Тук, разбира се, това малко повече за напредналите олимпийци, за тези от вас, които не са толкова напреднали и просто музика да слушате или просто да си слушате отново аудиофайловете от учебниците е напълно достатъчно. Чети по-малко всеки ден. Няма нужда да хващате някакъв дебел роман на немски. Ако обичате и сте високо ниво, подхващайте, няма никакъв проблем. Дори в нашата библиотека имаме книги на немски. Може да се свържете с нас, по мейл да ни пишете и естествено може да ви дадем и да имате карта с едногодишен абонамент за нашата библиотека с физическите ни книги, но няма нужда да е роман или нещо огромно. Дали било то някоя статийка, нещо интересно в интернет, някоя малка историйка. Хубавото е, че всичко в интернет е доста достъпно и просто може да напишете истории на немски за някое ниво и да погледнете хубав източник. Ако, например, учебника вече не ви е много интересен, може съвсем спокойно да погледнете в сайта на Deutsche Welle. Той имаме Deutsche Welle Deutsch Lernen и там си има доста неща, които могат да ви помогнат и то според вашето ниво, така че спокойно не е нужното оправдание. Съвсем кратко и малко на ден е напълно достатъчно. Слушай музика и подкасти. Това е изключително полезно. Защо? Защото първо музиката доставя удоволствие на нас хората и по този начин изобщо няма да разберете, че слушате немски. Изобщо няма да се притеснявате и да усещате напрежение. В Spotify има доста такива, а пък в нашия YouTube канал има и истории прочетене на немски, които според нас ще ви вършат много добра работа също. Ползвай приложения за учене на език. Специфично за немския. Има достатъчно и различни. Duolingo, винаги съм го казвал, той не е кой знае какво, той е най-вече за начинаещите и просто само да учите някакви думи. Там няма нищо систематизирано, освен някакви теми, по които да учите някакви думи, но там дори в изреченията няма много смисъл. Но пак може да намерите някое приложение, което да ви помага и да си учите думите, да правите тестчета. Както казах, за Deutsche Welle е много добре и има и приложение, може да си го използвате и на телефона. Така или иначе, висим на тези телефони, вместо да цъкате ето така просто в нищото и да се загубите един час в TikTok, без да знаете как е минало времето, хванете едно приложение и този един час го вложете в нещо много по-полезно и съм убедена, че ще бъдете много по-доволни от себе си след като е минал този един час. Последната стъпка, знам, че е малко шантава и малко трудна за изпълнение, но говорете. Говорете. Ако можете, намерете си хора във вашето обкръжение, които знаят немски. Ако сте учили в група, поддържате си отношения с вашите учители, с групата, в която сте били, говорете си на немски, дори пишете, събирайте се, може на по една бира, говорете с вашите учители, няма значение. Ние обичаме да го правим това с нашите ученици на една бира, на едно излизане, на едно кафе.
и си говорете на немски. И най-хубавото е, че ще говорите на немски на нивото, на което сте всички и вие сте на едно и също ниво. Дори вкъщи, докато сте сами, може пак да говорите, колкото да е странно, просто някаква ситуация си помислете как бихте я казали на немски, опитайте се, няма да сгрешите. Повярвайте ми, това е много добра практика. Олимпийци, как ви се сториха тези стъпки за поддържане на немски език? Ако случайно не учите немски, учите някой друг език, спокойно ще имаме такива видеа и за английския, и за гръцкия, за да може директно да ви дадем насоки къде да потърсите и да се чувствате по-комфортно. Ако тези видеа, такъв тип видеа ви харесват, абонирайте се за нашия канал, последвайте ни, за да може да получавате известия за нашите нови видеа и така по този начин ни показвате, че това, което правим, ви харесва. А ако искате да учите немски с учител, а да не го оставяте през лятото, пишете ни на имейл и ни потърсете. Обещаваме ви, ще направим най-доброто, за да може лятото ви да е немско, но много приятно. Благодаря ви, че бяхме заедно. До скоро и учете езици с Олимпия!